Привет на всички, здравейте, скъпи приятели, драги зрители, слушатели, радио мечтатели, дота почитатели, отново сте с нас Огрекаст, вашите любими коментатори. Big God срещу Team Secret, игра номер 3, 1-1 резултата, много фрапантни отигравания за момента и за двата отбора. Разменят си топката, ту едните водят, ту другите водят. Много 322 имаше в предишните игри. И като цяло вече са на ръба на елиминацията и едните и другите. Не трябва да се пазят, ако има наистина някакви такива тайни стратегии, покет стратове, които те си преценили, че могат да използват по време на този турнир, сега е момента. Shadow Fiend, Batrider, отново виждаме този герой за Артизи. Ще видим Зай с Batrider, Big God от своя страна. Vengeful Spirit, Faceless Void пикват. Dark Weaver BG, да, братле, ще го направя съвсем сериозно. Не се обиждам, но съвсем сериозно би го направил. Така, продължават с бановете. За момента Big God са премахнали Чен Ликантроп. Много се притесняват тия два героя. И разбира се, то Брут Мадър и в трите игри виждаме тия три героя в банлистата. Чена и Ликантропа са първите два бана направени от тях. Този път, освен тия три героя, виждаме и Earthshaker, който беше игран две поредни игри от Куроки. Team Secret от своя страна премахват Медуза, този път махат и Снайпер, Ancient Apparition, след като видяха пика на тоя Faceless Void, също попада в банлистата. И изчакваме сега да видим какво ще предпочитат да премахнат като четвърти бан. DreamerBG, DreamHack, мисля, че се падаше последната седмица на април, нещо такова. Или първата. ...24-26 април е DreamHack, това е много лошо между другото. Тегава работа. Ще обяснявам друг път защо е лошо, но както и да е. Witch Doctor, трети пик от страна на Team Secret. Това е в много голяма степен ми се струва един deny пик между другото. Защото Witch Doctor е един от героите, които Big God по принцип обича да играят. Връзва се той перфектно с Faceless Void, освен това. И със сигурност просто не искаха да го дадат на техните опоненти. Банаха Lion, защото и това е един от героите, които не иска да попада в противниковия отряд. Но това е положението. Да видим с какво ще продължат Big God. Определено им трябва някакъв тимфайтър, предполагам, че ще вземат Tidehunter. Ето Juggernaut, отново ще видим Juggernaut за Burning, това явно ще е ROTK Faceless Void, или пък обратното, ROTK Juggernaut Faceless Void за Burning. Не се забавиха въобще, Team Secret взимат Bristleback, който ще бъде играл от S4, оставим само един саппорт на тях. Дали няма да се насочат към Skywrath Mage? Или пък един Silencer ще предпочитат. Сега който падне, отпада, така ли? Точно така, Сандокане. Който загуби тази среща, губи съответно цялото Best of 3, защото резултата в момента е 1-1. И губи правото да продължи нататък в турнира, отпада на четвърто място. Много мощ, много демидж ще видиме от страна и на двата отбора. Като цяло имат необходимите ресурси да се справят с своите опоненти, но разбира се, тази сфера, Secret имат късмета по някакъв начин Джун да се промъкне в отбора на Big God в този момент и да играе Faceless Void, със сигурност могат да се успокоят, защото ще бъдат 100% уверени, че ще спечелят, ако Faceless Void играе като Джун как игра. Това обаче със сигурност няма да е ситуацията на пик от Skywrath Mage, Big God. Определено един от героите, който се връзва перфектно с този Faceless Void.
Нямаше как да банат и да пикнат всичко Team Secret, така че да могат да не позволят на Big God да вземат тия герои. И определено заформят един много сериозен Teamfight Composition. Бива баннат Резера, бива баннат Сайлансера, който споменах малко по-рано, и вариантите пред Secret не са кой знае колко много в тази ситуация. Да видим на кой от тях ще се спрат, какво ще предпочитат за техния лайнъп. Един саппорт, както казах, им остава. Dreamer BG каза Rubick, please. Не е изключено и Rubick да видим. Куроки определено ще се радва да го играе този герой, да видим Пъпи какво е подготвил за него. Няма да бързо, определено имат достатъчно време да поговорят, да преценят ситуацията, да се насочат към това, което ще ги накара да се чувстват най-комфортно в тази последна решителна игра, и ще пикнат именно него. Не изглеждат обаче много уверени, изглеждат много надъхани, определено с тази композиция, която заформиха Big God, ще имат всички шансове да надделят над своите опоненти. Dazzle ще видим за Team Secret. Приличен пик е той срещу Faceless Void, и срещу Juggernaut, срещу Skyrat Mage също така ще мога да защити своите приятели с Shallow Grave. Отделно мога да им дава армор, мога да маха армор от техните опоненти, така че нещата могат да бъдат за момента и в полза на едните, и в полза на другите. Всичко зависи от това колко успеят да се нафармат играчите и доколко Faceless Void ще поставя максимално добри хроносфери. Зевс, тегаво. Това, ако трябва да съм откровен, тази игра ще бъде изключително трудна за отбора на Secret. Изключително трудна игра, в която имаме огромен потенциал да видим тяхното отпадане от този турнир. Дали обаче това ще бъде ситуацията, или ще успеят те да надделят в крайна сметка над композицията, която заформиха Big God? Само времето ще покаже. Изчакаме да заемат своите герои, но това е което в общи линии предрекахме като линии. Това се случва. Нека представим двата отбора на Мид. За отбора на Secret, разбира се, ще видим Артизи с неговия Shadow Fiend Kuroki. Ще поеме ролята на Witch Doctor Puppy, ще играе Dazzle. Zai влиза комфортно в ролята на Bristleback, а S4 ще поеме Batrider. Всъщност това е разминаването, което аз колнах. Обратно бях казал, че ще бъдат играни героите. Мислих, че S4 ще поеме Bristleback-а, пък Zai ще играе Batrider, но определено това не е ситуацията. За отбора на Big God, ROTK с Faceless Void, най-вероятно офлейнер, Zhao 8 с Zevs, ще видим на Mid Lanam с Vengeful Spirit. Juggernaut ще бъде игран от Burning, което оставя Skyrat Mage в ръцете на Ice. Ще бъде много трудно за Secret тази игра. Дали няма да решат? Тоест не дали няма да решат, ами ще видим агресивна тройна линия от тяхна страна. Като цяло това е един от вариантите, с които те могат да спечелят над мощи. Определено ще имат изключително много демидж. Maledict със сигурност ще видим по-ранен от страна на Kuroki. Puppy със своя Dazzle ще има възможност да хила своите съотборници. Zai с това, кои успре, ще могат да демиджва пък много сериозно техните опоненти. Изключително много демидж поема тук Big God. Той е гейджбет на Mid. Ще успеят обаче да се дръпнат от тази ситуация, и ROTK ще се насочи към долната руна, на която нямаше никой. Събраха си и двата отбора на Мида, ще стаква Sticky Naple Batrider върху ROTK, но определено няма да въобще ползотворно това нещо.
Тръгнаме с 8 тангота, Сталчиот и един хилинг сауф. Faceless Void. Shadow Fiend на Артизи започва, както видяхме преди малко в този енгейджмент, който се случи на резове, обаче успява да дигне своето некромастери. И ще се позиционира така прилично, прилично на тази мид линия. Ще успее да вземе тоя ласт хит? Не. 3 на 4 за момента ласт хитове в полза на Жао 8. След първата вълна Ланам и Айс, така доста нетърпеливи са те. Иска да търсят от играния върху Зай. Няма нито една точка все още, той е в своя брисъл, бейки естествено първи левел е той. Няма какво да направят срещу тримата. Този Skyrat Mage ще успее да зонира много ефективно, както Дазъла, така и Брисълбека. При неналичието на Куроки на линията, той е долу, за да съпортва S4. Там обаче ROTK нанася изключително много демидж върху него. Започват все пак, обръщат тук Хараса и започват да демиджват ROTK. Стаква лека по лека S4. Стики нейпълм върху Faceless Void, но не е достатъчно определено. Втори лео е той, има своя бектрак, своя таймлок и се чувства доста комфортно на тази линия. Много харас от страна на Ice. Защо по дяволите ще избереш да се кръстиш така, както и да, няма се ядосвам. Артизи на мид започва да се прави на мъж пред Жало 8. Определено така показвам, виж кой е шефа, виж кой е шефа. Качва се на неговия high ground и вече има 14-15 души има той стакнати, с които си осигурява доста допълнителен демидж. Чувства се комфортно в тази ситуация. Продължава да стаква, скоро ще успее да стигне 100 демидж. Артизи, а Жао 8 трябва да се задоволи само с 59. Определено обаче има той сериозен потенциал да харасва с своите умения. Знаем всички Зев са колко много демидж е способен да нанесе, особено в една отборна битка, която се проточи малко повече. Има той своята бутилка, ще вземе тук баунтито, ще се възползва от него, ще напълни своята бутилка, както споменах вече. А горе руната, от кой била взета? От Vengeful Spirit. Ланам се е възползвал от хейста, който се е спална преди малко на топ лейна. И като цяло линиите вече така показва се коя в чия полза ще тръгне. Faceless Void е така доста харасван. Ротейтнаха се пак, Зай го пратиха долу на сейф лейна. Очакваха те най-вероятно, че ще се справят прилично горе, но не е такава ситуацията. Срещу Vengeful Spirit и Ice с неговия Skyrat Mage нямат никакъв шанс. Всъщност то мисля, че Пъпи беше горе, да. Пъпи и Зай да се справят двамата само на тази линия. Затова ротейтнаха. S4 ще се позиционира в Radiant гората. Тук ще напълни своята бутилка. Взима иллюзии. Седат тия два ларда един до друг, приказват си, докато наблюдават какво се случва по картата. Артизи обаче е сериозно на демиджа на мид, ще се обърне сега. Има Пъпи Shallow Grave, така че ще мога да спаси своя съотборник, ако се наложи. Успява да вземат First Blood, ако Роки с неговия Witch Doctor, благодарение на тоя Maledict, успява да нанесе достатъчно демидж, взима First Blood върху Ланам и пада Vengeful Spirit. В крайна сметка Артизи успява да спаси своя живот. Към какво ще се насочи? Той може би ще апгрейдне първо своите бутуши или пък ще завърши акилата. Взима си един телепорт и ще се върне до фонтана за Даргена. Много малко кръв са всички от отбора на Secret, като изключиме двата сапорта, което е малко парадоксалното. Успява в гората все пак S4 да фарми. Взима той необходимия му експириенс, необходимите му крипове. Зай доста сериозно е на демиджмент. ROTK седи и демни, има Maledict върху него, който продължава да тиква. Стаква Зай кои успреловете върху Faceless Void-а. И ще потърси някакво отиграване, може би съвсем скоро. Няма мана обаче. Това е основният проблем за Зай, въпреки че искат само 35 мана тия кои успреове.
Малкият им кулдаун и малкото мана пул, с който разполага Брисела, са основната причина той да не може да ги спами нон-стоп по време на цялата игра. Горе Бърнинг е абсолютно на фри фарм, първия в момента по ласт хитове, 36 за него, 18 Динай, нямам идея как очакват да го спират после този джагърнаут или може би не са толкова притеснени от него, колкото от Фейслес Войда и от Зевса. Защото натам като цяло са съсредоточени усилията на Сикрет до този момент. Продължава все пак доста ефективно и адекватно да фарми артизи. Ще мога да се възползва следващия си предмет съвсем скоро в куриера. Имаше за него Belt of Strength, взима и тия лардове. И като цяло малко по-пасивна игра. На този етап 6-та минута само на един кил сме станали свидетели. Опитва се тук да харасва Таро Тикей. Няма да се получи особено много. Вини Зай си е купил един готуш. Има само 14 ласт хита. Той определено не се развива добре. Играта за Брисел Бека до този момент. Няма как да се чувства той, кой знае колко комфортно. Понесе малко демидж тия Рено кулата на топ лейна. Батрайдера на S4 има своя 6 тирил. Знаем колко комфортно се чувства S4 с този Батрайдер определено. Насочил се към Блинк Дагер. Събира парите за него, съвсем адекватен фарм от негова страна, 35 ласт хита в тази ситуация. Успява той да пушне тази линия в една малка степен нагоре, така че да е в безопасност тия рено кулата на Radiant-а. Ето виждаме вече Power Threat за RTK. Power Threat виждаме и за Shadow Fiend-а на RTZ, който все още не се е насочил към Акила. Ще вземе то двоен стак и ще си купи CML. Това означава, че Артизи ще бъде човека, който ще направи механизъм тази игра за своя отбор. Със сигурност. Поема доста демидж бърнинг от кулата в този момент. Добре, свичва агрото. И продължава с опитите да пушне този тавър. Няма кой да го спре. Определено доста сериозен демидж по тази кой навърху ще падне. Никаква реакция за момента от страна на Secret. Има и количка, която спомага за този пуш. Използва своя Shadow Wave. Дазъла, който току-що се добива с... Бутуши, дръпнате с ласо. RTK използва той своята сфера. Жало, ей, те там много демидж понася. S4 ще успеят ли да го бият? Да, именно това е ситуацията. Пада. Има маледикт върху RTK. Дали ще успеят да направят някакво отиграване? Не, Жало, ей, се портва в рошпита, тръгва си. Най-много спокоен също ще направи. RTK взеха един безплатен кил тук. Бигот и определено почват с странните въпросителни отигравания Team Secret, още отравам в тази игра. Не знам дали са тилтнати, не знам дали просто се чувстват някакси безсилни и застрашени в тази ситуация. Директен ултимат тук от страна на Burning върху Dazzle на Пъпи. Много лесен кил от негова страна. Ще се опитат да хванат лана, едва ли ще успеят обаче да го направят. Бяга си просто вече от спирита. Всъщност, не, има бутуши, но резовете са достатъчни. Два реза поредни за Артизи. И успява да върнат един кил сапорт за сапорт като цяло, обаче загубиха тия рено кулата си, което определено не е приятно. Има вече бъквар Артизи, има парите да закупи и хедрес, ако това е неговото решение. RTK от своя страна долу доста сериозно си натиска тази кула. Още 56 секунди той няма да има своя ултимат, а Зай мишкува зад дърветата, крие се там. Крие се в тази позиция, която му позволява да остане незабелязан. Стъннате Shadow Fiend на Артизи, няма да последва обаче някакво. О, насочва се Бърник там към него, няма, разбира се, той своя ултимат, обаче с маска в мене са тръгна ченова своя ут Артизи, само за да оплаши Бърник в тази ситуация. Бърник с Хейсли дойде, стори ми се, че има Хейст. Не, няма хейст, просто маска в мен не се е бил това. Ето тук обаче няма да фейкне ултимата ми, ще го използва Бърнинг, почти никакъв демидж не нанесе. Ще успее ли, т.е. Артизи, извинявам се, успява да убият с няколко добри рейза, успява да вземат Зевса на мид. Артизи продължава да гони Бърнинг, има маледикт върху него, който обаче не му нанася
не му нанася сериозен демидж и в крайна сметка ще успее да си тръгне. На втори, на трети лево е каска на Куроки, на втори лево е неговия маледикт. Определено ще се възползва това. Виждате един порт, виждате един порт и си тръгват, защото това е порта на RTK, който отново има своята хроносфера. Къде се намира в момента S-Force? Добре, закупи тук що своя Blink Dagger, закупува и Smoke и определено ще иска да направят engagement в тази ситуация. Готов е вече S4 да прави initiation и ще успее ли да хване най-важния на този етап таргет, именно ROTK. Един блинк последен от ласо ще бъдат напълно достатъчни да намерят килата върху ROTK. Имат определено необходимия демидж, само на първи левел е бектрека на Faceless Void-а. Девети лео е той. Между другото, насочил се към Маска в Меднес. Жал Уейт е принуден да се махне от мидлейна. Да видим нетворта как е. На първо място съвсем очаквано се намира Артизи. 6000 нетворт. На второ място 5400 за джъгърналта на... О, намериха... Това беше ли? Беше, не е използвал своето ласо, беше намерен на мид. S4 беше просто изгаврен с ултимата на Бърнинг. Трябва много да внимават. Всеки ултимат на Бърнинг в момента е един абсолютно, абсолютно безплатен кил за неговия отбор. Артизи там обаче започва с рейзовете, ще се дръпне просто. Бърнинг ти взима си тая баунти руна, не е притеснен въобще от каквото идея и продължава да си фарми, продължава да си натиска. Ще вземат Рушан сега. Насочили се натам, няма как да го контеснат Секрет. Значи няма ларда в тази позиция и просто влезнаха си като пичове, Big God. И това ще е един безплатен и много лесен Рушан за тях. Интересно ми е на кой ще остава теги се добре. Бърник се възползва от него. С Инвиса, Зевса се разхожда в момента в противниковата гора. Вижда там S4. Няма той своя Blink Dagger, тук що го използва, няма да успеят обаче да го убият. Използва своята хроносфера в... Чак искам да върна всъщност. 10 секунди, дали ще бъдат достатъчни? Не, малко повече ще трябва да върна. Ето пада Рушана, S4 се намира тук в тази позиция. Скача ROTK, използва сферата, но благодарение на своя Blink Dagger успя S4 да се измъкне от тази фрапантна ситуация и да изхъби просто своя кулдаун. Ето го обаче ласото от страна на S4, хваната ROTK и демиджа върху него е на лице и успява да го убият. Пада много, много добър, много лесен кил в тази ситуация за Secret. 4 на 3 резултата в килата, един кил на те повече от своите опоненти, но определено не са в по-комфортната позиция в този момент. Ще пушнат тиер 1 кулата на ботъм лейн, имат потенциала да вземат тази кула, ако решат да къмитнат, решават да не го правят обаче. Дърпат се, отиват към мид, където Артизи успява да вземе баунти руна, директно я използва, пълни своята бутилка. 11 лева той вече има своя ултимат, така че съвсем спокойно мога да се възползва от възможността да влезе в някоя отборна битка с своите съотборници, има своя механизъм. Никой от противниковия отбор все още не е дори близко до закупуването на този предмет, като гледам така и никой не се е насочил натам. Така че определено имат преднината от тази гледна точка Secret в евентуалните отборни енгейджменти, които ще последват съвсем скоро време, сигурен съм. Tranquil Boots виждаме едновременно за Witch Doctor и за S4 с неговия Batrider. Очаквах, че ще събере пари S4 и ще закупи направо Boots of Travel в по-нататъчен етап на играта, след като, разбира се, преди това си вземе Форстав. Не е такова неговото решение, доста бързо пада тази тира на около горе, има иллюзия S4, с която залъгва своите опоненти, че това е той, разбира се. Едва ли някой ще се хване в тази ситуация и трейдват тира 1 кула за тира 1 кула. Тук обаче Бърнинг
Продължава своя пуш, абсолютно не е обезпокоян с маска в Менеса и Ериса, който има. Колко време? Не ми показва таймера на Рош. Тегава работа. Започва обаче Артизи нанася демидж върху тия две кулата и използват своя глиф Дайера. Те, Бигот от своя страна, не са нанесли абсолютно никакъв демидж върху противниковата тир 2 кула долу. И порта на ROTK принуждава Secret да се дръпнат. Има той своята сфера, пределно наясно са от това нещо. Минус 9 армор е в момента. Господин ROTK. Кирол Минатли в нашия чат каза, лист не искам да пада от това дърво, докато съм тук. Затова използва тази сфера, не даде, не позволи просто на S4, той със своя Firefight да счупи дърветата в гората. Определено има лойка. Определено има лойка в неговите думи. Подкрепям те, Венелине. Със сигурност това е именно причината ROTK да използва хроносферата там в този момент. Да видим Бристъл Бека на къде се насочи, има своите дръмс в Endurance, Power Threads. И като цяло е рано да гадаем, не е закупил той нищо, събира просто пари, но предполагам, че това ще е Санджи Яша. Добър инишиешън тук от S4, обаче веднага бива слабнат. Хроносфера, прекрасна хроносфера от ROTK, бива изпарен там дазала на пъпи. Обаче завъртат се сега и демиджа върху ROTK ще бъде много сериозен, ще успее да падне той от този Маледикт и от урната, която беше поставена върху него. Ланам там е доста сериозна демидж, но ще се опита той да се портне, няма какво да го... Този рейс точно на време от страна на Тизи нанася необходимия демидж и успява Бристълбека назад да вземе тоя кил. 4 на 2 в момента ситуацията от тая битка. Успя тук Джагърналта с ключов ултимат да вземе... Два кила ли всъщност? Той не е взел нито един кил, обаче пада Witch Доктора от тежките бичове на Зевса и Shadow Fiend на Артизи беше покосен от Skyrat Mage. Така че това е нещо, от което имаха нужда Bigot. Въобще ни за да се почувстват комфортно, сега ще искат най-вероятно да натиснат тия рано кулата, обаче раждат се вече повечето от момчетата от Secret, ще искат да защитат, определено няма да дадат тази кула без бой. Пупи се насочва натам, дърпа крипа, ще иска да защити, прави го успешно. И продължава просто, играта се връща в предишното си положение. Ще търсят фарм двата отбора, любопитно след колко време ще се спавне Рошана. Нямаме поглед на това нещо, за съжаление, може би за това време, което връщах назад играта и после резюмах обратно към лайфа и просто изгубихме таймера. Пингват долу сериозно зай, намират се трима човека от отбора на Big God там. Инишиешена върху него е на лице. ROTK ще има своята сфера след една секунда, използва я ултимата от зай, също е на лице и успява да вземат лесен кил върху Бристълбека. Пъпи обаче използва своя У, там дали ще потърсят някакво отиграване. Secret, не. Просто успява да си тръгне в тази ситуация Бигот. Тук обаче хванат е с Ласо ROTK, ако успея да го убия, това ще бъде доста важен кил. Да, правят го. И в общи линии размениха кил за кил в тази ситуация. Не толкова лошо за Secret в крайна сметка. Форстаф рецептата е на лице за S4, така че той ще може да се възползва този айтъм. Има другите неща необходими, за да бъде сглобен този предмет. И ще бъде на лице за него съвсем след малко. БКБ-то вече е готово за Артизи. Летат нещата в куриера, които са необходими. Той да довърши Блекинг бара в своя инвентар. Ще вземе тук този крип стак. Крип камп. Не знам защо всеки път кам стак. Също не, оставя един огре бруизър. Много надемиджван, наплашен, треперещ целия, но в крайна сметка жив. Ето го и Блекинг бара за Артизи в крайна сметка. Пингват тук Бърнинг. Ясно има явно къде се намира. Той използва своя Shadow Blade. Взима Зевса баунтито, пълни своята бутилка и не е обезпокояван. Се връща отново към своята гора.
Трябва да внимават много Big God. Нямат ОП, ето Last Initiation веднага обаче беше слапнат. Веднага беше слапнат Жал Уейт. Много добра реакция от страна на Ланам. Просто два пъти вече прави това нещо, безпогрешни слапове от негова страна, спасява своите съотборници. Жал Уейт 100% щеше да бъде убит в тази ситуация. Бърнинг вече има своята яша, има парите да закупи Ultimate Torba и съвсем скоро може да се ползва от услугите на Манта Стайл, ако това е неговото решение. Предполагам, че ще бъде, разбира се. Горе междувременно Брисъл Бека назад продължава с своя фарм. Има рецепта за Black King Bar. О, беше убит пъпи на мид. Има Бърнинг своя ут, има своя ут, трябва да внимават. ROTK седи в храстите, има той своята сфера, ще скочи, тук ще скочи и определено ще избере да инишиетне. Скача сфера върху Артизи, няма какво да направят неговите съотворници, особено за да защитат. Ултимат обаче виждаме от страна на Бърнинг, много добър шало грейф от страна на Пъпи, спасява той Артизи и Ченела, който направи Артизи на своя ултимат, беше достатъчен след като приключи ултимата на Бърнинг, той да се окаже в позиция много близка до Шаро Фина, да изведе демиджа от негови ути, просто да бъде изпарен. Беше наказан за overextension, на който направи Бърнинг, много си повярва, взе се прекалено на сериозно той и в крайна сметка с много добро отиграване от страна на сапортите на Secret, те успяват тази битка да изнесат на свой гръб. Мисля, че никой не умря от тях. Бърнинг, ROTK и вече успирите. Да, 3 кила виждаме за отбора на Secret, никой не падна от техния ростер. Взимат тир 2 кулата на мид. Пингват айс. Рушан вече се е спамал. Въпреки че изгубихме нашия таймер, това не му е попречило да се спамне когато е трябвало. Горе тир 2 кулата на Дайра поема известен демидж от тази количка. На по-малко от половината си кръв е вече. Със сигурност още един пуш ще бъде необходим от страна на Secret, за да бутнат и нея. Долу все още е жива тир 1 кулата обаче. Тир 1 кулата все още е жива. А Куроки продължава своя фарм, насочил се е към Аганим. Доста е далеч той от него, но въпреки това със сигурност това ще бъде неговото желание и определено има защо с Аганим. Неговия ултимат става просто скандален, изключително много демидж мога да нанася. Blink Dagger виждаме за Зевса, а преди секунди буквално Зай успя да сгуби своят Black King Bar. Така че в тази ситуация определено ще се чувства той комфортно. Един евентуален тимфайт последващ ще мога да се възползва той от спел имунитито. Насочват се към противниковата, също не, насочват се към Рушана директно. Събрали са се обаче всички от отбора на... Добре, използваха ултимата на Зевса, за да скаутнат. Пределно ясно им е къде се намират. Имат всички в играта, имат своите ултимати, освен Дазала, който го използва, за да даде бонус армор на своите приятели. ROTK скача в Рош Пита, използва веднага своята сфера, изключително бързо е на демиджван. Дазала пада, той е страхотен ултимат от страна на Куроки. Ще успеят ли да убият Бърнинг? Да, пада Бърнинг в тази ситуация, много добро отиграване от страна на Secret. Initiation тук и от страна на S4, дърпа той Жал Уейт. Форстафа се самия той, дръпнате назад, после от това фреймбрейк успява да намерят кила върху него, само Бърнинг има байбек от хората от Big God, които са паднали, ще успеят да вземат това рошен, ще се почерпат с Aegis, определено иска да се възползва Артизи от двойния живот, който ще получи с това нещо, ще пушнат долу, много сериозно натиснало там Creep Wave, ще успеят да вземат тир 1 кулата, защо не да натиснат и тир 2, докато се родят Зевса и разбира се Бърнинг с неговия Juggernaut. Няма нищо ново той закупено в последно време, стиска си паричките, 2500 злато има вече в своя инвентар и тук определено ще иска да вземат и тази тир 2 кула. Не прощават, много демич имат Артизи и танква обаче кулата не трябва да го прави, въпреки че има този Aegis, добре, свичва агрото и демиджа е на лице от страна на Secret, че успея да вземат тази тир 2 кула и ще си тръгнат. Именно това правят, доста сериозна победа беше това нещо за тях. Виждаме, че след тази битка Куроки вече има почти 2000 злато в своя инвентар. Това са още две парчета от Аганима, който ако успее да се събере в следващите
7 до 8 минути ще бъде много пагубен в евентуалните тим енгейджмент и страхотен инишиешн тук от страна на S4, скача върху ROTK. Ще успеят ли да убият те Faceless Void? Да, това със сигурност ще бъде кил върху него. Не е слабнето, той има урна и негативна. Флеймбрека ще е достатъчен пада. Всъщност да, Флеймбрека успя да го убие най-вероятно. Ултиматът от Куроки отново е на лице, два бързи кила, ROTK пада, тук гонат, успява да убият и Skyrat Mage, 3 байбека, инстант 3 байбека, виждаме от отбора на Big God, хванате в сфера артизи, това дали няма да е момента, в който се пречупват Secret, ултимат от страна на Джагърналта, много добре спасен с този Shallowgrave Zai, страхотен ултимат от артизи, пада отново Skyrat Mage, ще падне тук и ROTK след този байбек, който успя той да използва преди малко, ето убите, има Burning своя байбек, Лана ми използва своя стън, ще успее ли да се измъкне от тази патова ситуация, вече в спирита много сериозен демидж, понася слабва тук Куроки, пада Куроки, в крайна сметка Маледикта свършва и ще успее Лана да се спаси. Пада Брисъл Бека, падна по-рано, нали така? Също не, паднал е сега. Успява Жалуей да го убие. Убиве и Уич Доктора. Запазиха в крайна сметка Big God Tier 3 кулата си, своите бараки също така, разбира се. И много, много фрапантна битка, която изглеждаше по един много добър начин за Secret и както мога да видите, разбира се, определено в тях на полза се развивата. Тя 3 байбека, освен това, освен, значи 4 убийства имат преди байбеците, след байбеците имат още 3 кила те върху Big God, така че направиха 7 за 3 трейд в тази ситуация. 7 за 3 трейд. След това успява S4 да сгуби своя Black King Bar. Артизи се е насочил към Скади, което вече е успял да събере, само трябва да си вземе нещата от Сташа. Искам да погледна ROTK в неговия инвентар, виждаме един Огре Клъб. Продължава той да фарми тук доста активно, но като цяло е далече от Black King Bar, към който се е насочил. Бърнинг успя да запази той своя байбек, не похарчи парите си и има 3000 вече в своя инвентар. Айс има един от талисман с този став в Wizardry, надявам се, че не се е насочил към Дагонами, към Форстаф или Елу Септър. Ланем от своя страна има само един, като по-особен айтем, само една урна. Жао Уейд се е насочил към Refresher, има Форстаф, Blink Dagger, бутилка Arcane Boots, извинявам се, бутилка Arcane Boots, Soul Ring и една част от своя рефрешер в лицето на тоя Oblivion Staff. Зай от своя страна тръгнал да прави Assault Cuirass, купил си е Plate Mail, съвсем скоро ще има парите да се здобие с Hyperstone, ако реши да си купи именно този предмет първо. Да видим как ще се развие тази игра. Ако продължават Secret с подобни добри отигравания, определено ще има шанс. Те да спечелят S4 със страхотен Initiation, отново обаче бива слабнат неговия таргет от страна на Lanham. Започва да стаква той доста сериозно Sticky Napalm. Ще успеят ли да го вземат? 3 стака вече има върху Lanham, демиджа върху него е много сериозен. И това е смъртта. О, куриера тук се намира на Big God. Трябва да бягай куриера, бягай Doomlink златен. Успяват да спасят те своя куриер и заплащат само с един сапорт в лицето на Vengeful Spirit с този engagement, който направиха Secret. Доста време изтича Ace, още всъщност той Ace е зет. Nevermind това, което казвам горе в битката, която се случи, успяха да убият артизи и да вземат неговия Ace. 5 минути до спауна на Рошан, това ще е доста дълъг между другото таймер. Да, 2 минути отгоре, почти на максимален спам ще бъде това. S4 продължава своя фарм, има своя 4 став Black King Bar, закупил си е вече и гем, с който да скаутва противниковите лардове. И разбира се, Бърнинг с неговия Shadow Blade. Има своето ласо, Бърнинг се намира в непосредствена близост до него, въпреки че използва той Shadow Blade си, както казах, може да бъде скаутван от S4 с Dagger, който има. Faceless Void е доста близо вече до Black King Bar. Закупил си той и Митрил Хамера, има почти 1000 злато в своя инвентар, така че съвсем скоро ще мога да се възползва от този предмет. Нещо беше докарано
Инвентар на Nice Eyes, това е един смок. Да видим дали се възползват обаче от този смок момчетата от Bigot. Артизи продължава с доста активния си фарм като цяло. Той е на първа позиция по Net Worth 16500. На втора позиция се намира доста добре ояденият Juggernaut на Burning, който вече има 4300 злато и още не е решил да закупи някакъв предмет. Чуди се, предполагам, той към какво точно да се насочи. Мантата би бил добър избор от негова страна. Мисля, че няма да е лошо да се насочи натам, въпреки че може и Blacking Bar да си вземе директно с тия пари, които е стакнал. Предполагам, че сега ще разбереме. Крие се тук, да, ще се портне. На мита Артизи се заиграва с неговите опоненти. Портва се долу, ще иска да пофарми малко от гората. Пингват. Нямам идея защо пингва тук Секрет. Няма никой там от противникови отбор. Вини Бърник дали си закупи нещо. Не. Продължава да стаква пари. 4600 в неговия инвентар. До спауна на Рошана остават още приблизително 3 минути. Да видим Шивасгард. Това не е Асалт Кюрас, което колнах преди малко. Шивасгард избра да направи Зай. Добър избор определен от негова страна. Ще се почерпат от този слоу, който ще даде. Освен това, вече има 24 армор. Веднага мигновен слаб, просто ланам. Какво правиш, приятели, от тази игра? Страхотни, страхотни отигравания от него. Не позволява какъвто идеи мишиешен от страна на S4. Просто само дебне момента, в който види, че Батрайдера се блинква някъде и директно скача той със своя ултимат, за да щупи линка от това ласо. Поздравления определено за Ланам от тази игра с неговите отигравания. Топ ноч, това със сигурност, ако беше малко по-бавен и ако не беше успял да направи някой от слаповете, тази игра може вече и да е приключила за отбора на Bigot. Просто тия инишиешени, които щяха да имат възможност да направят тогава отбора на Secret, щяха да им донесат доста сериозни ползи. Минута и половина до Рошан. Ще го изчакат най-вероятно. Аганима вече е готов. Готов е Аганима за Witch Doctor. 32-а минута. Куроки мога да се радва на баунсове на неговия ултимат между героите. Определено би се зарадвал той и на още 2 лева, с които да мога да дигне 16-ти и да се възползва от 3-ти лева ултимат. Демидж буста е сериозен в този момент. Ултимат виждаме от страна на Зевса, който скаутна къде се намират неговите опоненти. Ето, че най-накрая реши да изхарчи парите си. Бърникс добива се с Скади. Решава да не завърши мантата, ами да си купи именно този предмет първоначално. Закупуваш, ще си купи ли... Има телепорт всъщност той в своя стаж. Доста демидж понася S4, хилване обаче от Куроки и ще се опитат лека по лека да нанесат болка върху тази тир 3 кула. Определено не искат да оверекстендват в тази ситуация. Secret форсват глифа. Може би няма да е лошо сега да се дръпнат. Още 15-20 секунди остава до спауна на Рошан. Може би трябва да се дръпнат, да се насочат именно там. Ето, S4 успява да енгейжне върху Ланам. Този път няма как той да слабне когото и да е, след като енгейжа е върху него. Не е лоша сфера тук от страна на RTK, който бива убит директно. Два байбека. Виждаме от страна на Bigot. Ще успеят ли тук да убият Burning? Много ключово ще е това. Няма да има той байбек. 73 секунди. Ланам тук ще бъде убит и той след неговия байбек. Единствено, който остава жив от отбора на Bigot, е Зевса Кова. GG-то знаят, че са много назад, ще успея да пушне тук страхотно бързо Secret. Това е победа. Победа в тази игра. 2 на 1 за Secret. Успяват те да обърнат със страхотна игра. Въпреки по-добрия лайнъп като цяло на противниковия отбор. Страхотни възможности. Initiation имаше. ROTK като цяло не успя да извлече програма максимум от своя Faceless Void и съвсем резонно след всички тия отигравания, които направиха Team Secret, взимат победата в тая игра, въпреки че изглеждаха доста разклатени, доста нестабилни в игра номер 2, която беше спечелена от китайците, от Bigot. В крайна сметка Team Secret успяват да наделеят 2 на 1, те вече са сигурни
участници в топ 3 на този турнир. Сега предстои среща между тях и отбора на Evil Geniuses, за да се разбере кой ще вземе третото място в Dota 2 Asia Championship и кой ще се срещне утре с отбора на Vici Gaming на гранд финала на Dota 2 Asia Championship. Последни две игри от този турнир остават, едната днес, едната утре. Останете с нас, защото най-интересното тепърва предстои.